това видео ще ви покажа как да оценим един земеделски имот, когато го купуваме с цел инвестиция. Ако не го купуваме с цел инвестиция, тези съвети не са приложими, просто защото целта е съвсем друга. Когато купуваме един имот с цел инвестиция, най-вече гледаме да предпазим парите си от инфлация и да ги увеличим. Това е главната цел. Разчитаме на две неща. Първо, капиталова печалба, което е увеличаване на цената на самата земя. Примерно преди земята струваше 2000 лева, 3000, 4000 и така нататък. Се развива цената в различните региони, естествено. И второ, рентна печалба, т.е. печалба от наем. Всяка година арендаторът или земеделецът, който обработва земята, ни плаща на нас някакъв наем за това, че използва нашата земя, той да върши неговия си бизнес върху нея. Като естествено не бива да имаме илюзии, че този тип инвестиция ще ни удвоят, утроят или учетворят богатството за някакво кратко време. Това не е възможно. Земята не е рисков инструмент и като такава има ниска възвръщаемост. Така. Първо да си представя, казвам се Димитър Андреев, инвестирам в земя от над 10 години, така че имам някакъв опит, затова мога да говоря по темата и съм технически съосновател на платформата Landlord.bg. Така. Минавам директно към критериите, които трябва да имаме предвид, когато купуваме дадено парче земя. Намерили сме я в някаква обява и сега трябва да преценим дали да я купим или да не я купим. Има две основни категории критерии. Първата е качество, т.е. има два критерия за качество на земята и това е самата категория на земята. Те са, нека да го запиша тук, от 1 до 10. Нещо ми работи клавиатурата, съжалявам. Категорията на земята от 1 до 10. И денивелация, което е наклон. Самия колко е наклон на земята. Втората категория критерии, когато оценяваме земята, са обстоятелствени критерии. Те не зависят от това, което е дал дядо Господ, а от самото обстоятелство. И това е цената, естествено, на обявата, каква рента се получава, с кого и за колко време включва договорът, самият арендатор или арендаторите в селото, какви тежести има върху земята и колко е комасирана. Всички тези критерии сега ще ги обясня в следващите минути. Така. И друго, което искам да кажа е, че трябва обстоятелствените критерии, ето тези, всички тези тук, да са много добри, за да мога аз лично да преглътна или да направя компромис с критериите от този тип. Тоест, офертата трябва да е наистина много добра, за да мога да преглътна земя с лошо качество. Това се има предвид. И започваме. Първият критерий, това е категорията на земята. Аз не купувам земя под 4-та категория. Извинявам се, над 4-та категория. Както казах, земята е между 1 и 10-та. Тоест, ако е 5-та, 6-та, 7-та, 8-та, 9-та, просто аз не купувам лична земя. Препоръчвам максимум 5-та категория да се купува, просто защото всичко над 5-та категория са неплодородна почва, камениста, изобщо почва, която не е благодатна за отглеждане, за земеделие. Кратко и ясно. Така. Друго важно нещо за категорията е, че лично аз не купувам или гледам да не купувам земя, чиято категория е по-висока от средната за землището. Какво имам предвид? Давам един пример. Аз с този парцел в Абланица. Ето. Значи категорията на този парцел е, според кадастър е 9-та категория. Тоест тя е много лоша. Никой не би го купил. Но виждаме, че средната категория в Абланица е 7,95. 8. Тоест, категорията на този парцел, 9, е по-висока от средната категория за землището. Което означава, че в землището има просто по-добри парцели. И съответно, можем да преговаряме за цената. Нали. Показвам им директен факт, нали, на продавача или на брокера. Вижте, качеството или категорията на земята е по-висока от средната за селото. Дайте да направим някаква отстъпка. 50 лева от цената, 100 лева, зависи вече за колко е обявено. Второто нещо е денивелацията. Какво означава денивелация? Това е самият наклон на парцела, наклона на имота. Аз не купувам земя с наклон над 5%. Даже може би 5% е много. Така, нека да демонстрирам и как се изчислява денивелацията или наклона. Отиваме в Google Earth,
Google Земя. Много полезен инструмент, който не го е ползвал. И да кажем, ще купуваме този парцел. Така, първо измерваме разстоянието от горната точка до крайната точка на парцела. И виждаме, че този е 714 метра. Така. След това, виждаме, тук при плъзане с мишката, виждаме долу в дясно, виждаме денивелацията. И виждате как се променя, ако гледате долу в дясно. Почва от 240 метра и се променя 245, така нататък, 246, 240. И т.е. виждаме, че реално много не се промени. Може би това не е много добър пример. Ето, ако плъзна от тук 246, тук е 235. Т.е. разликата е между 246 минус 235. Т.е. 11 метра разлика за около 717 метра и просто ги делим. И реално наклонът е 1,5%, което е много добре. Тази земя е почти равна. Тоест за 700 метра разликата е само 8 метра. Извинявам се, 11 метра. И така правим няколко такива прави, за да видим горе-долу на няколко места, нали, как се променя наклонът и вземем решение. В случая 1,5-2% е доста добре. Другият начин да проверим каква е денивелацията на даден парцел е като влезем в Landward и просто в търсачката напишем номера на парцела. Ето излиза и той се смята автоматично тук. Този е 7,7%, което изобщо не е добре. Следващото важно нещо, естествено това е може би най-важният фактор, след качествените критерии, това са цената и рента. Това е обстоятелствен критерий, цена и рента. Те са неразривно свързани, вървят за ръка. Аз лично се стремя към доходност минимум 3%. Преди, когато се купувах земя, доходността беше и по-висока, 5%. Но лека по лека все повече хора започнаха да купуват и съответно цените се вдигнаха и доходността започна да пада. Но минимум 3%. Така, как се изчислява доходността? Така, лично аз винаги гледам последните 3 години на рентата. Не гледам последната година, а гледам последните 3 години. Давам пример. Да речем, земята се продава за 1000 лева на декар. След разходи по придобиване, които са 8%, струва 1080 лева на декар. Тоест, ние ще трябва да платим 1080 лева за един декар. Осредняваме рента от последните 3 години, която, да речем, е 30 лева на декар. И просто делим рентата на цената и получаваме доходност 2,7%. По този критерий, той е най-важният, естествено, за всеки инвеститор, аз не бих купил тази земя. Или бих преговарял, или не бих купил. Да. Продавачите рядко са склонни да намалят много цената, така че просто търсим следващата сделка. Най-често. Сега, защо осредняваме рентата? Защото има както силни години, да речем валяла е много дъжд, арендатора добре се е справил и има много силна реколта и съответно имат повече продукция, повече добив. И продават повече. И съответно могат да дадат повече рента. Има и по-слаби години. Няма дъжд, нали? Да речем на всеки 4-5 години има по една слаба. Това е някакво средно число, не е задължително винаги да е вярно, но на 10 години има една-две, които са лоши. Това е нормално. И съответно, за тази цел ние трябва да осредним рентата. И давам веднага пример, защото цените на земята, те реагират бавно на промените в рентата. Какво имам предвид? Това е истински пример от едно село в Добричка област. 2021 година рентата е била 120 на декар от някой арендатор, горе-долу в този диапазон. 110-130 лева, да кажем 120 лева е дал някой арендатор там. Средна цена е била 2650 лева. Доходност 4,5%, доста добре. 2022 какво става? Рентата е 130 лева на декар. И средната цена изведнъж от 2600 скача на 400, защото продавачите виждат, че рентата много скача. И съответно цената се вдига. И изведнъж доходността пада на 3,2%. Рентата остава същата, обаче доходността пада с проценти нещо. На следващата година продавачите виждат, тя рентата още се е качила средната, вдигаме още цената. Да, обаче 2023 година беше лоша. И даже на някои места даваха 50 лева на декар.
И какво става като разделим 80 на 4400? Виждаме, че доходността е изключително ниска. И затова казвам, че има забавене, времево забавене между това как се движат рентите и как се движат цените на земята. Отнема време да се нагласи търсенето и предлагането. Тоест продавачите малко бавно реагират на рентите, което е нормално. Всеки държи земя, иска да продае земята на по-висока цена. Това е нормално. Всеки си гони интерес. Добре. Следващото нещо, което гледам, когато купувам дадена земя, е какъв договор има, какъв е текущия договор на земята. Аз не купувам земя с договор за аренда. Тоест, ако е над 5 годишен договор. Да речем сега е 2025, ако договор е изтича 2030 година, защото аз съм с вързани ръце. С две думи. Освен ако не знам, че арендатора е сред най-добрите и му имам доверие и съответно няма никакъв проблем. Аз така или иначе ще дам земята на него. Нека да е за 5 години, няма никакъв проблем. Затова пропуснах да кажа, има два типа договори. Договор за аренда и договор за наем. Така нареченият едногодишен договор. Договор за наем. Аз лично предпочитам договор за наем, преподписвам всяка година, защото просто ако случиш на некачествен арендатор или нещо се случи с арендатора, нещо започне да не се разбирате, било е добре, вече не е добре, просто го сменяш. Много е просто. Следващия критерий за арендатор, за това нещо съм говорил доста в друго видео, така че няма да се спирам конкретно по всеки критерий. Това са всички критерии. Трябва да е крупен арендатор, много декари да обработва, увеличават му се декарите, разположен е горе-долу на едно и също място географски, дава сходни ренти с другите и е като цяло ефективен арендатор. Така. Следващото нещо, което е важно, е имотът да няма тежести. Следим има ли възбрани, има ли ипотеки. За идеалните части да кажа нещо. Преди идеалните части бяха голям червен флаг, негатив. Тоест, първо, преди да продееш, трябва да предложиш на собствениците, зависиш от тях. Тук имам плещица с собствениците. Така. При отдаването на идеална част, трябва просто зависиш от други хора, когато продаваш. Но с законодателни промени, които се случиха преди известно време, тия неща отпаднаха и сега, ако имаш над 1/3 идеална част, даже мисля, че е по-малко от 1/3, може да сключваш самостоятелно договор с когото искаш и не зависиш от другите съсобственици. Тоест, ако някой продава идеални части, ти купуваш идеалната част и си сключваш договор с когото искаш, не зависиш от другите съсобственици. Това е цялата идея. Така, проверка на тежести. Можем да ги проверим в имотен регистър, това на личността. Брокерът най-често го прави, когато правим сделка. Брокерът от нашата страна на купувача, той винаги прави такава справка. И нотариуса по време на сделката задължително също прави проверка за тежести и обяснява, ако има такива. Така че това е сравнително сигурно, няма никакъв проблем. Ако искаме сами да си го направим, много е просто. Влизаме в имотен регистър. Ето адреса, в имотен регистър, цъкаме на услуги и натискаме справка чрез увеличен достъп за имот от имотен регистър. Попълваме номера на имота, ето този номер и виждаме има ли или няма и какви са тежестите в хронологичен ред на този имот. Не е много трудно. Така, последният фактор е комасираност. Това е малко странна дума, но общо взето не е чак толкова важен, но идеята е, че когато земята е окрупнена, т.е. да речем в офертата има едно парче 50 декара земя. Това е много добре, защото то е на едно място и всеки арендатор много би се радвал да обработва цяло парче, защото и за тях е сложно после. Трябва да си ги разменят, ако са много и са накъсани. А когато в оферта, например, има 5 парчета на 5 различни места и се продава заедно, човек купува нещо разпарчетосано, което не е добре. И обикновено, когато са така комасирани, цялата оферта е на едно място, цялата земя е на едно място, е по-скъпо. Просто защото е по-изгодно земята да е на едно място. И като цяло, това са критериите, които лично аз гледам, когато купувам земя. Не са малко и с тях обикновено правя максимум по 1-2 сделки на година. Просто защото не излизат като цяло много оферти, които да отговарят на всичките ми критерии. Защото аз като инвеститор гледам всичко да е наред, купувам веднъж земята и след това абсолютно забравям за нея, защото самото управление на този актив е изключително лесно. Може би на
ми отнема около 5-10 минути на година, което е изключително малко като време. Това беше всичко. Гледайте това следващо видео, ако искате да разберете как точно да оцените землището обаче, в което да купите земеделска земя и кои точно са землищата, които са най-добрите в България.